Ти е факт, но много неточен. Проблеми за Чавдар Ивайлов. Жан-Пьер да Силва, възможност за Ботев Враца за първо попадение в този двубой и то е факт. Жан-Пьер да Силва бележи. Жан-Пьер да Силва от дясно, хубаво центриране 1-0 за Ботев Враца. Как той да триумфира в този дуел във въздуха, но Жан-Пьер да Силва много хубави финтове и от негова страна. Да Силва. Подлага Виктор Митев при това на два пъти. Да Силва продължава да се забавлява. Меси бият посока с добра намеса в отбрана. Жан-Пьер да Силва. Жан-Пьер да Силва. Червения картон, който получи срещу Локомотив Пловдив. Да Силва беше на върха на нападението на Ботев. Даниел Генов пък премина на десния фланг. А действието отляво. Жан-Пьер да Силва вече в наказателното поле. Центриране не бе толкова добро. Ще продължи обаче Жан-Пьер да Силва в наказателното поле. Удар и един. Отново се подхлъзна. Прави впечатление за втори път това нещо. Неговия удар следва много по-мощно. Фаза на своите атаки. При последния пас и понякога при завършващия удар. А Жан-Пьер да Силва отново тест. Козия. Това ще разберем само след няколко дни. Владението обаче остава за домакините. Да Силва. Дублиран от Фераресо, отлична техника на Да Силва. Трябва да си стиснем ръцете, че това е един хубав двубой, достатъчно резултатен, интригуващ. И двата отбора се грижат. Георги Русев. Очевидно вече попада и в полезрението на новия национален селекционер Младен Кръстаич. Хървати обаче на крака, докато Ботев Враца изпълнява тъч. Жан-Пьер да Силва измъква топката, може да помисли за удар, спасяване на Пирго. Доста пространство успя да... Хубава размяна на пасове. Танасов добре продължи за Жан-Пьер да Силва. Който е фаулиран. Дали обаче прекалено късно врачани не решиха да погледнат към вратата на Пирин. Това е отговора, който очакваме. Да Силва. Справи се с Янчо Андреев, за да центрира към далечната града. Този път с много авторитетна намеса успя да заеме позицията, но от началото на срещата Жан-Пьер да Силва изглежда като най-интересен.